община Казанлък проведохме едно работно съвещание, в което беше посветено на превенцията и създаването на устойчиви на пожари ландшафти. Актуална тема към момента, може би най-актуалната за държавата. Всички знаем, че гасенето на пожари е много трудоемко, много опасно, застрашава хората, застрашава тяхното имущество, нанася много щети и травми на обществото. Много по-правилно е, независимо от предизвикателствата на климата, да се увеличиме превенцията. В рамките на един голям международен проект, който се нарича FIRES, думата идва от Fire Resilience, което означава издържливи или устойчиви на ландшафт, на пожар ландшафти. Ние, като по-малък изпълнител от Лес технически университет, съвместно с Изпълнителната агенция по горите, пожарната служба в България и местните власти в предприятието UIDP, град Сливен, сме избрали Старозагорско за представителен обект. И не сме сбъркали, защото се вижда, че пожарната опасност, реалната и тази, която се реализира, са наистина опасни, са наистина важни и съществени. Тук фокуса не е върху борбата с пожарите, защото за борбата с пожарите се изискват много средства, много нова техника. Фокуса е да подобрим координацията между отделните ведомства, между отделните институции, за да можем ландшафтите, които включват гори, инфраструктура, земеделски територии, населени места, промишлени обекти, ЖП и пътна инфраструктура допълнително. Всичките те по някакъв начин да бъдат по-добре съгласувани. Не е всяка коза за свой крак, както казва народа. И независимо, че на местно ниво съществуват много добри връзки и контакти, все още има какво да се желае. Въз основа на това, проектът е разработил една голяма ГИС система по горски стопанства и общо за областта на цялата територия, която ще бъде предоставена и като ангажимент на предстоящо споразумение. Ще бъде предоставено чрез обучение, ще бъдат и обучени хора да работят с нея, която ще помогне за тази превенция и в бъдеще време ще остане устойчива. Разбира се и много други дейности, но аз няма да говоря повече. На тази работна среща беше решено, че може да се подпише това споразумение за задълбочаване на взаимодействието, за общи действия и информация в рамките на нормативната уредба. И затова съм много благодарен. Искам да изкажа благодарност най-напред на старши комисар Стоян Кодев за това, което се правят. Благодаря лично за усилията. Благодаря на Злати Дрянов също за неговите усилия да направим анализа на ситуацията. Трябва да представя също така колегата инженер Димчо Радев, който ни предоставя цялата информация по най-добрия начин, за да подготвим и тази ГИС система и нашите усилия да не бъдат свързани с търсене на данни, защото в България винаги почваме да търсиме данни. И също така готовността му да се включи с всички сили и средства и хубавите идеи, които ни предостави. Благодаря на регионалната дирекция по горите, сега в лицето на заместник директора инженера Николай Иванов. Не мога да не благодаря изцяло за подкрепата на заместник министър Мирослав Маринов, който в този период от време, в който се изпълнява проекта, заемаше различни длъжности, независимо на каква длъжност е бил или не е бил, винаги е подкрепил тази идея и сме коментирали много с него. Благодаря на колегата инженер Стоян Тошев, Изпълнителната агенция по горите, страна по проекта, за пълното съдействие, което сме имали с специалисти, данни и възможности.
Аз сметам, че днеска, независимо, че много силно времето, днеска е един хубав ден за българската гора, за българската територия, защото все пак институциите доказват желанието си да работят независимо от трудностите и пречките, които съществуват. Можем да кажем десетки такива нормативни, лични, ведомствени и така нататък. И аз се радвам, че това е публичните институции и най-вече в лицето на общината и в лицето на кмета на община Казанлък и нейните заместници. Изказвам най-дълбока благодарност за пълното съдействие и разбиране по проблемите. Така че в днешното споразумение, няма да го чета, то е, ще бъде достъпно за медиите, ще могат да се запознаят детайлно, всяка една страна, започвайки, аз съм представител и на Лес технически университет, и това заместник ректора, който ще представлява Лес технически университет, професор Петър Антов ще подпише, всяка една страна поема ангажименти в рамките на компетенциите, но тези ангажименти са взаимно обвързани за бъдеща съвместна дейност. Науката в полза на опазването на природата, на практиката лесовъдска, горскостопанска, пожарната и в полза на хората чрез общините. Това имам да кажа аз и още не ще сказвам благодарност на всички участници, въвлечени в този процес. Аз не съм специалист по пожарите. Много научих, много благодаря за това, което научих на колегите, но нищо все още не знам. Много научих, но нищо не знам. Разбрах, че нищо не знам. Затова знам от гора, знам как трябва да намалиме горивното вещество в гората, как трябва да поддържаме. За журналисти само ще го кажа. Жизнените, здравите, поддържаните гори, те са и пожароустойчиви. Болните, изоставените, нестопанисваните, лошо стопанисваните територии и гори, те не са пожароустойчиви. Благодаря. Госпожо кмет. Благодаря на доцент Костов. Не спал и почти всички наши гости, които участваха в пожара в Стара Загора. Да се подпише това споразумение е символично, тъй като борбата с пожарите трябва да се предшества от превентивна работа. Ние всяка година виждаме, че на определени територии се получават пожари в една голяма степен. Те са предизвикани от човешки фактор. И основната роля на институциите, които днес сме седнали на тази маса и ще поемем ангажиментите по споразумението, е в това да работим превентивно. Да, когато се случат пожарите, ние разчитаме на пожарната служба, разчитаме на доброволните си формирования, които изградихме пак по времето на доцент Костов, когато беше министър на земеделието. Те са окомплектовани, обучени и знаят как да работят в помощ на пожарната по всяко време. Но най-голямата ни роля на общините и на всички институции, които са на тази маса, държавните горски стопанства, университета, пожарната служба е да направим необходимата превентивна работа. И тъй като в споразумението това е отбелязано като основна наша функция, бих искала наистина да знаете, че всеки един кмет по всякакъв възможен законов начин, според правомощията си, ще се включи в изпълнението на тези дейности. Проектът, за който доцент Костов ви спомена с няколко думи, е много всеобхватен, но продуктът, който е създал, тази ги система, която ще бъде и със софтуерно приложение, е много полезен, защото той дава възможност за превентивна работа. Всъщност в тази карта, анализирана според състоянието на горските територии, полските територии, предприятията и всичката инфраструктура, за която той спомена, може да се направи и плана за превентивна дейност. Както и мерките, които трябва, и не са скъпи, и не отнемат кой знае какви ресурси, за да предприеме. Повече за това и за нашата съвместна работа може да говори заместник министъра, и аз бих искала
да му дам възможност и на гостите всъщност да говорят, защото ние сме домакини и за нас е чест тук да бъде заместник министър на земеделието, директора на Агенция по горите, директора на Югоизточно горско стопанство, представителите на Лесотехническия университет, заместник ректора и лично на областната държавна служба, пожарна служба. Така че тях чуете, те имат какво да ви кажат. Аз само ще ви кажа нещо, което постигнахме в разговорите си преди да влезем в тази среща официално. През 2025 година се навършват 120 години от дейността на един много важен професионалист в горско стопанската дейност, в лесотехническата дейност. Това е Вожли, известният човек, който идва на помощ и в подкрепа на България в 1905 година тук в Казанлък и започва своята работа по създаването на условия не само за залесяване, но и за предпазване от бедствия и аварии. Известни са над десетки броя баражи, които са направени по него време, които досега са изследвани от горските стопанства, от специалисти, че стоят непокътнати и извършват своята функция такава, каквато трябва да бъде, но неговата заслуга е много по-голяма. Ние се разбрахме и то по инициатива на заместник министъра да се сформира една организация, да не го наричаме комитет, защото е силно казано, но предварителна организация към заместник министъра за отбелязване на тази годишнина. Той ще каже и колко още кръгли годишнини има другата година. Заповядайте, господин Марин. Благодаря ви. Уважаема госпожо Стоян, с работата ви и вашия екип, с работа в проекта Иновативни технологии, социални, екологични и икономически решения за устойчиви на пожар територии. Темата с пожарите е изключително актуална. Благодарим на старши комисар Колев, че въпреки натоварената ежедневие намери време, той и не е спал и изключителни усилия хвърли за погасяването на пожара в община Стара Загора, но намери време да подпише това споразумение, да е тук сред нас. Докато ние ще подписваме това споразумение, бушуват много пожари в нашата мила родина. Аз съм особено щастлив да видя на едно място тук и местната власт, и борбата с пожарите, науката, която е изключително важна, практиката на терен, които са нашите колеги горските. Изключително в тези моменти ние се обръщаме винаги към науката. И благодаря на доцент Костов и на професор Антов, който представлява Лесотехническия университет, заместник ректора, че така изключително активно са участвали в този проект. Този проект дава европейските добри практики, които могат да се приложат в нашата родина, дава иновативни решения, иновативни технологии. Едно от решенията беше да се ползват козите. Много хора така с подигравка в социалните мрежи, а и по-сериозни на това решение да се използват козите, но те сигурно не знаят, че в Съединените американски щати има територии, където се прехвърлят такива огромни стада от кози, които да опасват едни територии, които всяка година на недостъпни места. По този начин се намалява горивото, защото ние пролетта се радвахме на валежите, казахме, че е влажно, но тези валежи съответно образуваха една висока тревна покривка, която в момента изсъхва и съответно се осигурява много гориво за пожарите. Научният подход е основен в нашата работа и аз гарантирам моето присъствие тук, гарантира, че резултатите от този проект, този пилотен проект, резултатите, които дават и които са и научно доказани, ние ще ги въведем в практиката и се надяваме по този начин, разбира се, да наблегнем на превенцията, така да управляваме ландшафта, за да не се позволява да възникнат пожарите и тяхното разпространение съответно. Защото ние сме така доста притеснени и почваме да гасим пожари и съвместно под ръководство на Главна дирекция пожарна безопасност, с участието на нашите колеги от горските стопанства, с много доброволци, общински служители,
но аз смятам и такива са нашите действия, да увеличим превентивната дейност. В тази връзка нашите колеги по горските стопанства са изградили над 500 000 линейни метра нереализовани ивици, над 1 милион лесокултурни прегради, над 1 милион линейни метра бариерни прегради. Всичко това, но разбира се и комисар Колев, старши комисар Колев сигурно ще каже, когато метеорологичните условия не позволяват в такъв силен вятър, просто тези превентивни мерки понякога наистина не водят до резултата, който очакваме от тях. Благодаря на госпожа Стоянова, че така сподели нашата идея за отбелязване подобаващо на 120 годишнината от този велик френски лесовод Феликс Вожли, който така се е грижил за родата в този край на родината, а и по негова инициатива са създадени много от бюрата за защита от ерозия на горите. Много противоерозионни съоръжения са изготвени, много мероприятия, благодарение на неговата дейност и на последователите му, нашите колеги лесовъди, в момента виждаме колко е зелена гората над Казанлък, над Шипка и цяла България. До година се навършват, разбира се, и 100 години висше образование, 100 години лесовъдско висше образование, 100 години седмица на гората, едни внушителни годишнини, които ние подходящо трябва да отбележим. И тук може би сигурно къщата на Феликс Вожли трябва да има един така подобаващ вид, за да покажем благодарността към него от лесовъдската колегия за това каквото, което прави, а и за бъдещите поколения, за да може тук в град Шипка има музей на залесяването, за да може града се посещава от туристи, да се включи в програмата за посещение и по този начин на младото поколение ние пък, нали, така да изградим любовта към природата. Много събития имаме такива, съвместно с Агенцията по горите. Наблягаме на младото поколение, на бъдещото поколение. Ние лесовъдите, нашата работа е така, да работим днес, но резултата от нашата работа се вижда в бъдеще. Грижим се за бъдещото поколение. Още веднъж поздравявам всички участници в днескашното споразумение в тази среща. Пожелавам успех и гарантирам, че всички резултати, доцент Костов, от пилотния проект ще бъдат внедрени в практиката за защита на нашата природа, на нашата гора и на всички нас. Благодаря.